Tati. Indy, Tati. Bavno zavivaj, bavno, bavno, bavno. Ей, тук в Кърджали е много хубаво. Карай бавничко. Намали, намали, намали. Намали, намали колата. Инди, погледни към тати. Карай ти. Браво, тати. Браво. Само гледай да ни бутиш, Инди, да. Карай ти, карай ти. Карай, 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 карай. Чакай, чакай, стоп. Чакай. Много пречите на кормилото ли? Много пречите на това кормилото.